Здравейте хора, аз съм Мишо, това е моят канал YouTube Мишо. В този канал ще играем на Brawl Stars. Когато стигнем 10 абонати или малко повече, сега тогава ще може да играем на Rocket League, Fortnite и Minecraft. Аз съм от групата на MKM. В момента сме двама в групата, Марто Майната, вие може да го познавате, пък един друг мой приятел, Юти Калян, който има и той YouTube канал, той така се казва. Той за него ще има подробности в другите клипчета, когато ги направя. Вчера, докато правих клипче, пакнах болт, но не го бях записал и в момента съм го взел. Това е моя акаунт. Тук са ми всичките герои, 51, не са много. Имам 12 престижа и акаунта ми е от 2025 година. Ако не знаете, ако си направите акаунт 2026, матчмейкинга е много по-добър за самия играч, защото се пуска с по-слаби. По някое време, защото като гледам Марто Майната в момента играе, може да го включим. За сега в момента ще пробваме нов болт. Аз съм го тествал 2-3 пъти. Не е чак толкова слаб, ще го тестваме на Супербол. И ако ни хареса, ще направим клипче как играем с Марто Майната, двамата с болт на един мап. Смисъл 1 в 1 и който е по-добър с него печели. Нека да започваме. Днеска съм изиграл една игра. По принцип аз нямам никакъв късмет с Lucky Day-овете в Brawl Stars. Днеска само един Chaos Drop. Този мап е много специален за мен, защото тук е много лесно да се играе с болт. Сега ще видите. Значи болт е така бие, натискате това и то все едно се бие в земята. Писал, бие се в земята е така. Ето аз в момента се пуснах като топка и в момента ще вкарам. Останах на 6 кръв, хора. 6 кръв. Сега ето тук така правим. Пускаме така и тук в момента те как ме бутнаха. Така, ето пуснах си за малко топката. Така, в момента му бият много лек демидж, защото в момента не знам точно как се играе, в момента го разучаваме. Ето така. Така и ми убиха хора. Все пак малко съм слабечък с болт, в смисъл много герои. Ние спечелихме. Мапа ще разгледаме и мапа, защото аз съм изиграл малко игри на Супербол. Може би около... Сега ще ви кажа. Днеска аз съм, само да ви кажа, че от Adidas Star Cup аз съм от Legendary Dogs и в момента... да, тук съм ги кантинал вече, или не съм, не знам. Legendary Dogs, направил съм 34 победи, според мен това са малко. Я да видя тук. Да, това съм го взел, както винаги. Взел съм ги. Сега ще пробваме например на Showdown. Мисля, че на Showdown няма да се представи много добре, защото той е такъв герой, който по принцип бяга с топката напред и много лесно може да вкара. Аз мисля, че е доста сапорт, защото нали може да тръгне с топката напреде и да подаде на някой или той да вкара, но мисля, че е танк, не си спомням. Атаката му са 2 удара, бие доста малко, 1000 и нещо демидж само. Мисля, че като си пусна атаката и става леко по-бърз, да, става със сигурност по-бърз. Да, тук за сега този май ще го препарирам. Не трябва да го разъча, хора. Не става така. Тук за малко да догоня един. Този е от България. Какво съвпадение?
Доста добро. Макси. Тук малко ще побягам, защото пак ли лагва, бе. Значи, буквално до рутера съм и нещо става, хора. Оле, той ще ме убие. Този ще ме убие. Имам шанс да го убия. Мале, хора, на едно е. Не, на хора на едно беше. Нищо. Болт тук според мен. 67 купи. Според мен тук болт не ми допада. Сега ще пробваме на Бро. Не, то на Бробо няма смисъл, но ще пробваме все пак. Мапа май се казваше 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Не знам, ще проверим. Тук също е доста добър мап за болт. Защото мой пак да бяга. Така. Не. Змия. Значи, болт е много специфичен герой според мен. Бролер, обърках се. Мисля, че не е зле, просто трябва да го разучиш. Трябва да го разучиш как се играе, хора. И ми вкарах. И на Бробо, тук на Бробо беше много лесно, защото има доста хелт. Днеска ми западнаха 4 легендарита от Chaos дропа. Всъщност, хора да напишете в коментарите как наричате ето този дроп, който го взимахте от тук. Който имахме 10 от нея новите дропа, от нея където добавиха за това. Chaos дроп, Chase дроп или Chaos дроп се казва. Напишете в коментарите. Ще изиграем още една игра на Brawl Ball. Да видим този път дали ще стане така с топката да се движиш напред и мисъл една топка да движи друга топка. Така, взимаме. Мисля, че става, но е доста бърз. Това ми харесва. Което, например, ако са малко по-добри мои, например, да вземеш топката веднага и така, взимаш я и бягаш напред. Просто и те не могат да стигнат. Мисъл, може да стигнат, но просто ти си като танк, ще минаваш пред тях. Бол за сега ми харесва. Само супер е, само това ми се пада. Сега ще поиграем на Gem Grab. Може да ни хареса. Мисля видеото да е към 12-13 минутки, защото ако не знаете, хора, имам проблем, аз съм от компютър, но в момента играя на телефон, на Brawl Stars естествено. И нещо ми става, мисля, че трябва да има някакви абонати, за да си такова, защото това ми е първото видео и аз нямам как да събера абонати, като нямам дори видео. И затова сега ще се такова. Аз тук ги разсейвам, докато те не могат да ме оцелят. Още малко и си зареждам супера. Заредих си супера, хора. Нищо. Добре, този тук може да го убием була. Ние взехме 4. Добре, вече сме 5. Сме 5 хора. Тук сега ще пробвам, има такава линия. О, да! Като следваме ето тази линия отдолу и така става по-бърз. Май. Я да видим. Да, предвизваше доста по-добре. Пускаме си супера. Атаката. Този направо ги препарирахме тук. Няма какво остане. Значи болт също е доста добър за Gem Grab. Няма да изиграем още една игра на Gem Grab, защото вие разбрахте горе-долу как се случи. Тук май ще ми даде... Да. От тези, я да видим какво има тук. О, поне са нещо, кой ти ги дава. Хейст.
може би на хейст няма да е много добър, защото първо ще трябва да си зареди супер атаката и след това веднага отива в съндъка или честа сейфа и просто то си бие демедж като, защото нали имат такава светкавица, не светкавица, електричество, нещо такова. Просто като го убих. Да му пробваме атаката. И ми става за нещо, ама... Дай бързо, моля те. 45 на 69 хора. Ох, тук те малко ни понацепиха. О, не, тук ще ме убият. Нищо, хора, нищо. Много малко са, така че този гъс, или да, гъс се нарича според мен. Или газ, не знам. Аз тук се изстрелвам нагоре. Имам атака, но този май ще ме убие. Мисля, че тук е добре се е пусна. Да, моля, тук ги убих всичките. Добре. Стой, нещо. Още малко. Още малко. Насъдаме. Аре, бе! Добре, Болт е добър тук, само когато се използва тази атака. Супер атаката му, защото там си бие доста демидж, според мен. Последен мап на Knockout, защото тези са най-емблематични. И мисля това да е видеото. Тръгваме напред. Мале. Тук добре се справяме. Тръгвай нагоре, тръгвай. Първия рунд спечелихме. И втория ще го спечелим. Тук хора се падат някакви много лесни, защото сега тези купи са много малко, ама ще ви покажа в някое видео, ако искате на някакъв стрим да дигнем болт на 1000 купи. Мисля от това да е първото ми клипче. Да се абонирате и да харесате това видео. И ако и да ви питам един въпрос, Роналдо или Меси, напишете в коментарите. До нови срещи!